Защо казвам 1 май? Защото идната седмица е 1 май. Деня е известен като деня на традиционно свързан с труда и трудовата солидарност на работещите от цял свят, нали така? И особено жените социалистки. И за Клара Цеткин господин Марковски също може да ви разкаже, но някой друг път. Сега ще ви покажем кадри благодарение на Златния фонд на Българската телевизия, които са запазени при нас. Първомайска младежка бригада. Млади студенти, младежи събират арпаджик. Това, разбира се, е достойно за похвала, защото в днешно време младежки бригади няма, но нека да спрат думите, да започнат кадрите от Златния фонд. Здравейте, другари бригадири! Здравейте! Отлично отговаряте! За вдигане на знамето! Мощно бригадирско! Ура! Ура! Понеже се пилях насам-натам, все нещо като камък ми тежеше, но най-накрая се опомних сам. 2 браскови посях и 2 череши. И този камък рухна отведнъж, като взривен, каквото беше, беше. Сега съм друг, макар един и същ. 2 браскови посях и 2 череши. 2 браскови посях и 2 череши. Някой от нас, и лично аз, до сега сме били при, както се казва, при мама и при татко, и някои от нас не са научени на голям труд, какъвто се изисква тук. Трудности има навсякъде, има на блока, има в комсомолската работа, но ние чрез самите нас и чрез командирите се мъчим всячески да ги избегнем. Хората преодоляват трудностите, за да могат да продължат своя живот. Много съм доволен от заплащането. Смятам с тази бригада, след като получа парите, да си купя усилвател. Какво ще ми говорите за тлен? Щом този свят от памти века грешен, ще наследи от мене, повир мен, 2 браскови и 2 череши. Gracias,